Здравейте хора, здравейте и добре дошли. Аз съм Дидо. И за днеска, имаме едно интересно видео, в което ще пранкнем отново един наш приятел, който редовно пранкваме, защото много лошо ма би и ми взе всичките диаманти в предния епизод, където се бих също никаче в по-предния епизод, извинявам се. И за днеска имам един много интересен пранк, който много е важно. Чуйте ма сега да не му казвате. Разбирате ли, този път наистина не дейте казвайте за пранка. Защото да видим колко време ще му отнеме, усети се ми чак. Моля ви, не казвайте този път за пранка, нека да гледаме и да наблюдаваме колко време ще му отнеме. Но ще е много интересен, с малко ще идем към пранка. Първо, вижте какво построих вчера за 12 часа в пакта. И да, искам да кажа, това не е мой билд. Аз не мога да строя толкова добре, преди да сте казали дедак бля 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 бля. Използвам програма, която да строя по-лесно. Не програма, ми е мод, който се казва Литематика. Общо взето не е същата катедрала. Другата катедрала е с друг покрив и с други работи. Аз ще разкрася и тая, ще направя по мой начин. Но хора, такива сгради лично никога не мога да построя само себе си. Не съм толкова добър. И доколкото разбрах, такъв тип сгради се правят с някакви лудници като цяло. Няма значение. Мисля, че тук стана обаче много як самата сграда. Ще е много красива на самия сървър. Това е катедрала, върху която ще има дракон! Но дракона не знам кога ще го построим. Днеска е четвъртък и днеска ще има много як евент в пакта, но аз няма да мога да участвам, защото днеска трябва да се прибера до морето за един ден. За един ден трябва да дойда и да се върна утре. Така че малко кофти. Между другото, това са краката на... Не, върни се! А, крипър! Само няма да гърмиш. Те първо ще го направим и много по-интересно на тая катедрала. Отгоре дракона, дето лети е много готин. Аз мога да го покажа, но не искам. Тази програма много хора питат коя, защото много хора искат да строят по този начин, понеже е мега яко. Може да се построите мега готините неща, но много е трудно. Много... 14 часа съм го строял това вчера. И то имах няколко реда построени, много материали, около 20 000. Бе, какво да ви кажа? Литематика ви трябва, за да може да строите по този начин. И както ви казах, този сезон всеки си избира как да си играе. Лично аз исках да построя нещо мега яко, но... Това е! Сега! Искам тук само да позавърша малко. Тук купола, преди да продължим. Да видите какъв пранк ще направим на Никича. Това мисля, че не е правилно. Как трябва да го сложа, бе? Чакай малко, че не виждам как трябва да го сложа. Ева тук. Защо не виждам как да те сложа? Аха, на така трябва да е, с така, добре. Видяхме как да го сложим. Тук трябва да са коренно различни материали. Но аз искам да го направя златно като паметника. На така, отгоре, бум. Добре, то наобратно бе, човек. Ай! За втори път паднах. Това не е на добре. Нали имаме една такава катедрала в България с златен купол? И реших да стане интересно. То на тази страна е дедак. А, така бе, човек. Какво правиш, бе, лек? Така. Добре. Също така много хора, нали, не си измислят нещата самички, понеже не е толкова лесно, гледат от някъде, приправят го, правят си го по свой начин. Аз правя също, просто го виждам тук, вместо да гледам на другия монитор, чат. Но, каквото е такова, аз съм ви говорил много пъти, че не съм добър билдър да строя красиви неща. Правя каквото мога, фактически. Искам да завърша главно това. Купола. А иначе... Следващия стрим, ще го довършим това на стрим и следващия епизод ще го видите в цял ръст. Не знам, става много яко. Това ми харесва, че става много яко. И съм щастлив, че и другите хора на сървъра го харесват. Освен един човек, няма кажа кой. Той е хейтър за мен. Така сега, да сложим тук, това е почти финалния купол. От злато. Нямам достатъчно злато. Дай, вчера взех назаем злато. Нямаме такова дърво в мене. Трябва да си вземем такова дърво. Няма значение. Искам златото сега да поставя.
А дракона, това дето е тук част от дракона, къде че почва да се строи. Това са му краката фактически. Отдолу ноктите. Ще стане много красиво, със сигурност. Ще стане много красиво. Не знам, ако ви... смисъл, едно такова нещо да се направи отнема зверски много време. Ако особено пък и самичък се го мислиш с толкова детайли и работи. Не е никак лесно. Не е никак лесно, но пък става много яко. Става прекрасно. А какъв интересен пранк съм измислил на Никича? Леле, моля ви, така не съм го измислил аз. Но с едно момче си говорихме за една интересна идея. И сега ще я направим да видим колко време ще му отнеме да се усети на батко Никич. За пранка. На Дидо. Така. Сега правим така. Още един път този мод се казва ли тематика и е много, много яко, ако искате да строите нещо по-лесно, да не ви отнеме години, или имате нещо построено на креатив и искате да го преместите в някой сървър. Аха. Това беше с купола, така ли? И тук са само такива нагоре. Да, няма как да стане по-друго яче. Няма как. Ами до тук ще спрем и следващия път на стрима ще го довършим. Я да видим далеч как изглежда като цяло катедралата. Аз първам да я правя още доста неща. Осветление, работи, където аз вече си ги измислям също тук. Искам почти всичко вътре да е осветено със свещи. Тук в тези нишички да има свещи. А тези торчове ще ги махнем, ще има скрити светлини, ще направим. И да, харесах си също така. Харесах си много яка сортинг система, която ще правя следващия ми проект. Ще направим база за сортинг система. Напишете дали ва кефи тази катедрала в коментарите. Има двама човека АФК. А сега отивам да взема нещата, които ще ми трябват за пранка. Ще ги съберем заедно. И ще е мега, мега интересно. Да видим дали... Много се надявам. На този рано стената аз съм станал 9 часа. Едва ли някой ще влезе толкова рано. Сега ми трябва лапис лазули. Надявам се някой от вас да не се е сетил точно какво ще правя. Имам ли някъде лапис лазули? Лаписо лазули. Тук няма. Мисля, че тук имам бая лапис лазули. Имам... Не, знаете ли къде имам лапис лазули? Чакайте, сега ще имам. Сега ще имам на лапис лазули фермата ми. И това не е лапис лазули ферма, ами си е баш там, където временно съм си оставил честовете, за да се освободя шълкари. Само че знаеш какво първо, преди това ще изоставим всички бокуци от мене за строежа тук долу. То ме е останало много малко, той само ме е трябвало един стак и половина злато. Аз го събрах. Значи катедралата е готова, останало отгоре само да направим дракона, който ще е мега красив. А той е сега маняк тук, какво иска от мене? Мре маняк. Ауч. Така, къде да се оставим бокуците? Тука. А тук някъде в празно има ли? Те материалите взеха да свършват стремглаво. Няма ли един празен сега? Добре, тук ще ги оставя временно. Просто искам да изоставя някакви работи от мен, да ги няма. И да отидем към... Ага, имам, добре. Да отидем да направим пранка. Чайте сега. Вчера имахме 12 човека онлайн в сървъра. Беше супер интересно. Супер интересно. Правихме някакви състезания, някакви лунци. Днес ще има нов ивент, който ще пропусна. Има е много яд. Но какво да направя? Надявам се другите се забавляват. Аз го чаках такова. Нямаше уж днеска да пътувам, а днеска ще пътувам. Трябва буквално да се пребра за един ден и утре да се върна. Но съдба. Така, лаписоли, ладзулоли. Има ли още някъде лаписоли, ладзулоли? Това ли ме единствено лаписоли, ладзулоли? Тъжно. Тъжно, но толкова е. Може би ще стигне, сега ще видим. Ще видим. Много е така готин пранка. Моля ви, още не сте го видяли какво е, но не казвайте на Никича, сериозно, да видим колко време ще му от тебе. Ще е много яко. Ще е много яко. Изнаш, как... Кво става тука? Кво става тука? Той ми открадна, не ми открадна, ми като ме победи, трябваше да му платя 15 диамантени блока. 15? Цели 15 диамантени блока. А 15 са супер, но... Всичките ми ги обра, аз почти не останах с диамантени блокове, голяма тъга. И сега мисля... Да си ги взема обратно, но не му казвайте. Не му казвайте. Моля ви, сега ще видите какво ще направя. Колко са? Ама то не е толкова светъл от този блок. Значи ще стане. Ама не е толкова светъл, може би лантерни ако взема.
Лантер не мога ли да се купя от някъде? Чакай, промяна в плана. Ще ми трябва един шокър бокс. Може би той е шокър бокс. Не, няма да е той, той е много пълен. Ще вземем от... един от тези. Аз тук си имам 2-2. И един чест. Така. Ще го направим син. Днеска май уайт. Дали имаме бон мил някъде тук? Абсурдно. Сигурно имам бон мил някъде тук. Стига мел кочи, бе. Стига. Не, първо трябва да го направя така. Така. Добре. Така. И сега ще взема диаманти. Мене мисля, че те в магазина имам точно това, може би, от което ще имам нужда. Това съм единствените колко 5-6 диаманти на боку ли имам, колко видяхте там. Атлантидата май продаваха долу в магазина. Имаш нов вестник, вчера го четахме на стрима, имаше магазин, който продава работи. Май тук е магазина. Не се бъркам. Чай да видим. Така. Чай да видим. Продават 5 диаманта за... един стак ли е? 5 диаманта за един стак. Чакай да си купя един стак. И сега тихо всички. Искам всички да сме много тихи. Да видим колко време ще му отнеме. Се усети. Къде ме лъка е? Бягай с това лъка е. Дай ми хубавия лъка е. Дай да го думна той зомби е. Много тъпо как в водата няма огън. Що така? Виж колбата как мига. Тя е стрела колко е. Люнк. Така, сега. Чай, сега да видим. Кое ще е най-добре? Така. Или така. Мисля да го направя с... чипих ламбата. Тя е моята ламбата, Еленч. Мисля да го направя с лапис бадзули. По-ше е забавно. Ще е доста по-забавно. Чакайте сега. Не казвайте на Никича. Да видим колко време ще му от тебе да разбере какво се е случило тук. Тук беше така вече. Така, чайте сега. Това ще е много яко. Трябва да го убера всичкото първо. Олеле, колко диамантини блокове. Аз ще съм богаташ. Първо отстрани да направим всичките 3, 4. Що така, такахме 2, 3, 4. Аз и нарочно избира малко по-такъв блок да се вижда, но ще е много странно. Ще му напишем сега, ти беше обран. Обаче няма да познаете какво ще направим друго. Ще видите. Чайца. Едно по едно. 4 и после 3 върху него. Искам същата постройка, както си ги направил да ги направим. Аз мисля, че тези даже диамантини блокове не са негови. Ами са на корка. Където ги беше копал нечестно с някакъв хак. И под хак имам предвид... Бягай, бе! И под хак имам предвид не хак. Ами... оная система с... 2, 3, 4... с клея. Сега ги е фанал водорасли, тя как ще разберат? Няма как да разберат. 2, 3, 4. Така. Тук има... Значи, добре, разбрах го как е обиколено. Разбрахме го как е обиколено. И тук е така. 1, 2. И тук е така, 1, 2. И тук е така. Добре. Тук беше така. А тук е... Така. Така, чакайте. Сега имаше още някъде диамант. Чакайте, така. Ще го вземем. Така. Добре. Моля ви, не му казвайте, защото ще е много забавно. Така, гледай, чай. Лез тука. Има сега една нова команда, Crow. Хоп. Не мога ли да вляза? Защо не мога да вляза? Ай. Защото... Сега ще види, чай, ще го направим. Трябва да плъваме. Така. И сега... Оп. Е така. Ето е тука. Секунда. То тук е корона ли? Аз сега, че е глава. Добре. Супер. Чудесно. Никога няма да разбере, че са тука нещата. Хоп. Сега ще ми трябва две табели.
Сега ще ми трябва две табели. Да ставим хоп. Готов. Ей, колко реши от радар. Някъде диамант има ли още така? Някъде диамант има ли още така? Сега ще трябва да му измисля нещо като пъзел. Не като пъзел, ами просто ще такова ми да го пашим, ти беше обран. Твоите диаманти вече са мои. Моля да му открадам така малко дърво. Няма дърво, нали? Що няма дърво, е? Ах ти! Сега ще им за дърво. И ще направя. Не, то да осличи между другото. Едва ли няма да се усети. Едва ли няма да се усети толкова. Но, представяте ли си един ден да мине и само да ви... А! Какво стана? Какво стана тука? Какво става тука? Що е така? Къде са ми нещата? Кой ми обра човечето? Аз дори не съм му ги обрал, просто му ги скрих, защото е забавно. Така, дърво ми трябва малко. Малко дърво ми трябва. Да си вземем. Той пранк е по-различен. По-различен. Но е... така... Просто да мине да стреси, но много е важно да не му казвате. Разбирате ли? Той път не спамете, не казвайте, не разваляйте от кефа на шегата. Не разваляйте шегата. Ако може, нали? За един приятел така. Да ви го кажа. И на него ще не му е по-забавно, и на мене, и на вас всичките му видите реакцията без да се усети. Да мине така. А! Или на стрима е така. А! Чай сега видим. Какво ще напишем? Ето тук отзади ще е скриме. Найден се вижда малко. Ти беше обран. Яки диаманти. Брат, мерси. Така. Тук ще имаме още едно. Диамантите ти са само в мозък. Това си е лапис. Ето диамантите ти са само в мозъка. Това си е лапис. Не знам дали ще разбере какво имам предвид. Но диамантите ти са само в мозък. Това е, виждате ли идеята си, са буквално само в главата на ония. Ма ще трябва да му оставим нещо допълнително като подарък. Освен това трябва да отидем догоре. Пиратско отмъщение. Тук ще го ставим. Пиратско отмъщение. Ха-ха-ха-ха. Дано да се сети. Моля ви, не му казвайте. Нека да мине. Нарочно съм ги сложил отзаде да дойде тук да се шашне. Но чакайте сега. Искам да му сложа подарък. Аз знам какъв подарък ще му сложа. Понеже има нужда. Вчера питаше за такива неща. Пък аз имам. Така че чайте видя сега. Има тук добре. Ще вземем от тук. Ето е така. Обаче ми трябва още дърво. Не, аз стигна дървото. Имам само два честа. Тук няма workbench. Това ще е много яка референция. Най-вероятно може и да не се сети. Може да му подскажете малко. Къде са ми? Моля. Ракетите ми къде са? Как си свалих? Абе, последно време имам някакъв проблем. Без да искам си свалям работи от инвентара. И аз ли не ги виждам? Няма ракети в мене, бе. Кой ми... Ти ли ми гепа ракетите? Тук ли ги оставих, бе? Давай, как ги оставих тук без да искаме? И аз не знам. Чакайте малко дърво само да взема. И ще довършваме тук пранка. Аз е тук вляда главата, нали? Така. Ще му донапишем още нещо. Надявам се да не ми гледа. Искам да е интересно. Да не ми гледа видеото и да... И наистина да... Да се шашне, разбирате ли? И... Да видим дали ще разбере референция. Дай, може да му подсказвате малко, само единствено ако наистина се е притеснил или нещо такова, че някой му е обрал нещата. Както знаете, аз никога не му бих взел нещата, всичко е за забавление. Така. 19, един workbench ми трябва.
И ще се върнем пак до там. Стана интересен пранк, честно да си кажа. Само всичко зависи от вас дали ще е интересен. Всичко зависи от вас дали ще е интересен. Чай сега слезем тук долу. Първо да довършим нещата. Така. Да направим някакви кутийки. Така. Шокър бокс, шокър бокс не мога да сложа. Това е проблем. Не дейте за твоите нагоре. Аз па всичките ли ги направих на такова? Добре, бунк. Ама тук не мога да го отварям сега. Следователно ще направим. Ай. Добре. Нова работа правим. Чайте. Аз забрах, че в шокър бокс не мога само шокър бокс. Следователно. Чайте само да не се диспалнат тук някакви работи, че направо ще подивеем, ако това случи. Къде е най-важният шокър бокс? Синя, ето го. Ще направим така, ма трябва да мога да се отваря все пак. Така. И ще му направим. Така. Това е. Ще напишем. Ти. Ама така не мога да отваряме сега това. Можем да го отваряме. Найс. В мозъка е. Позна. Получаваш бонус за решаването на пъзела. Скоро ще умреш. Не, това не ми хареса. Скоро ще умреш. Чай сега. В мозъка е позна, получаваш бонус. Скоро също така ще искам реванш. Ще искам реванш. В мозъка е позна, получаваш бонус. Готов! Това е пранк. Това е пранка, драги ми приятели. Надявам се да не му казвате за пранка, защото ще се караме с вас! Окей. Ще се видим на следващия епизод, на следващия стрим. Пранкнахме Никича за пореден път. Просто, чакай бе, братко мой. Върни ми си нещата. Просто, така съм решил. Понеже ми се стори като интересна идея. И това е. Напишете какво мислите още един път за катедралата. Мисля, че се получава мега яко. Защото аз, който иска да си мисли. Аз с удоволствие билдвам. И просто отдалеч изглежда супер красиво. Отгоре ще има каснал дракон. Абе, едно по едно. Anyway, аз бях Дидо. Това беше епизод в пакта. Пракнахме Никичиша за 78,000 път. Просто той се падна следващия път, ще пракна някой друг. Чао. И до нови срещи.